Въобще нямаше да ме смутат такива разговори телефонни. В края на краищата аз казах тази, не може да се оправдаваме, разрешавайки такива безумия в града ни за това, че някой ни се обадил. А трябва да се намери професионален начин, а включително трябва да има и малко административен опит и да знаеш как да откажеш. А затова в концепцията, която бях направил на времето, казах, че много важен като състав експертния съвет, който разглежда всички предложения за строителство в града и неговите членове. И другото важно нещо, което сме го обсъждали много често, е, че крайно време всички колективни органи в държавата да носят и съответната материална отговорност за решенията си. Това е тема, която ще седя с много гости в следващите дни, но архитект Пърпов ми донесе няколко документа. Това, което виждате, първото е разрешението за строеж на прословутия Златен век през 2017 година. 2007 година. След това е 2012 година тогавашният архитект на София Диков удължава разрешението. И много интересно, идваме на датата 6 февруари 2017 година, когато сегашният главен архитект на София, архитект Здравков, отказва продължаването на разрешението. И по-малко от месец след това, на 23 март 2017 година, вече този строеж е разрешен. Междувременно, на 7 февруари 2017 в брой 13 на Държавен вестник излизат така наречените законови промени, наречена законовата поправка Артекс. Какво става? Обяснете всичко това. Изключително интересни са тези документи, да повторя пак, които са публично достъпни. Става просто това, че в тази поправка ние обсъждахме с вас преди да почне предаването, че крайно време е народните представители, когато гласуват, да им се четат целите текстове от съответните членове на законите, които се приемат, а не както в случая в един от текстовете е добавено лекичко член 137, сградите по член 137 алинея 1.1.2, което означава, че към линейната инфраструктура, която до сега имаше възможността да се строи 10 години след разрешение за строеж, са се добавили всички сгради първа и втора категория. В случая нашия строеж е втора категория. И просто с добавяне на няколко буквички, той автоматически при него разрешението за строеж вече важи не 5, а 10 години. Впрочем, утре мой гост ще бъде Методи Андреев, който е преподавател в ВИАС и от депутатите на ГЕРБ, който е гласувал тези законови промени. Но, да. Аз самия свалих цялото решение на Народното събрание и продължавам да се възмущавам как народните представители могат да приемат такива закони. Защото не разбират ли, защото автоматично гласуват? Не, защото не може да кажеш член 5 или не е 2, точка 1, слагаш запетайка или добавяш една буква и ти можеш да смениш цялото съдържание. Трябва да целият текст да влезе вътре и те да знаят какво гласуват. А те не знаят повечето от тях. И това е големия проблем. Всъщност историята с... Същия проблем, извинявайте, е с една година след това промените в закона за устройство и застрояване на Столична община, за който обсъждахме за високите сгради. По същия начин са добавени ни текстове, които казват всичко до сега, което сме започнали, си го продължаваме. От тук нататък обаче не може. И има ограничения. И то ограничението е смешно, докато предишните членове беше само ако една сграда има издадено разрешение за строеж, тя трябва вече да не може да се съобразява с новите постановки за ограничение. А тук са вкарали текста, достатъчно да има виза или да е почнато градостройство на процедура. Просто да има една молба за строеж. Да, да има нещо, за да може всичко, което сме обещали до сега да съсипем града, да стане. В своето доста нервно изявление в Брюксел министър-председателя Борисов каза, ето тук в Брюксел има високи сгради, там в лондонското Сити също има високи сгради. Нека да направим дебат и да изберем дали ще живеем в колиби, както аз живеех с сестра ми в Банкия, или ще живеем в високи сгради. Сега, който разбира от архитектура, знае, че Брюксел е антипример за така хаотично архитектурно решение. Високите сгради в Лондон не са пред Бъкингамския дворец, а са в Ситито, което е... Не само ние сме го обсъждали, че
Това вие дадохте беше... снимки от Атина и Барселона. Да, там че... няма такива сгради. Целият свят, бих казал, и добре да говорим за нашата Европа, го отчетоха, че в 50-те, 60-те и 70-те години са допуснати много такива грешки, построявайки високи сгради не на място и не където трябва. И сме обсъждали с вас, че най-добрият пример е Де Франс Париж, където хората реализират едно умно решение, правят един делови център, обаче го правят в уста на стария град, но много далече от този стар град, за да не прекъснат, да не развалят просто впечатлението от града. Това, което с вас обсъждахме, че в София едното место го обсъждахме тук в Младост, а другото трябваше да стане Кремиковци за нашите високи строежи. Не видяхте то, как изглежда, ужасяващо изглежда този небостъргач Златен век. Той закрива и буквално закрива Витоша. Да, аз мисля, че би бях донесъл снимка от това творение на... Недоразумение, искахте да кажете. Да. До една 8-етажна сграда стоят 34-етажна сграда и то на никакво място. А ако това нещо се погледне отдалече в София, ще види, че то просто ще за една голяма част ще закрие дори Витоша. А защо ни е това, никой не знае. Е, как никой не знае? Защото е голяма печалбата. Заради това се променя закона. И което е интересно вие да кажете, защото тези закони не биват засечени не само от депутатите. Ето е снимката на Златен век. Нали? То е ясно, като имате предвид, че това е направено от самите проектанти. По-голям автогол аз не мога да си представя. Аз имам дори друг вариант. Така, няма значение. Но променен е не само закона за устройство на територията, архитект Пърпух, но и закона за София и ще става също това по Тодор Александров. Тодор Александров дори е изключен от тези промени в закона за устройство на столична община, защото било новия делови център на София. Кой го каза това? Никъде не е написано в плана на София, че това е новия делови център Тодор Александров. А там сградите продължават да си се пускат сгради по 120-130 метри. Защо? И аз би бях донесъл снимки преди една наша среща преди миналата година, да видите колко грозно стоят тези сгради. Обаче ние ги потвърждаваме и ще ги строим. Там аз мисля, че се споменава и при друга наша среща, че има и една далавера с ДДС. Обаче не мога да кажа как става. Кое? При строителството ли? Или изобщо? Това го видях на времето, когато се строих хотел Хилтън в София. Само, че тогава едната страна бяха чужди инвеститори. Те обявиха огромна цена на строителството и всъщност я построиха за 15-20% от тая цена, построиха хотела. Но си върнаха ДДС-то. А при нас става по същия начин и когато си върнат ДДС-то, сградата им излиза без пари. Еми ето защо. Тодор Александров, Златен век. Ама защо ни е това да засипваме града? Не могат ли тези хора да разберат? Нека да е ясно посланието и на зрителите. Никой не е против идеята да има високи сгради, които обича и министър-председателя Борисов, но защо те, примерно, биха могли да бъдат в Кремиковци? Обяснете това. И да бъде едно софийско сити или една софийска дефанс. Първо, защото няма да развалят общото впечатление от нашия град. После там имаме една площадка, където първо крайно време да се научат да изградат инфраструктурата. И без това са пуснали удължение на метрополитена до Кремиковци. Значи ще имаме и метровръзка. И тогава там просто няма да загрозяват града и същевременно наистина могат да реализират нещо по-различно и по-интересно, което ще се вижда от града. Но просто така си мисля, мечтая си, обаче виждам, че покрай строителството на високите сгради и всичките тези неща, които говорим, останаха и ремонтите ни. Две думи за граф Игнатиев, да завършим. Какво две думи? То човек няма думи. Какво правим ние ремонти, които след нас и потопли? Сменяме едни хубави материали или които са били хубави с някакви безумни материали като цвят, като качество и така нататък. И дори самия кмет на София вече не ги харесва. Еми добре да спре това строителство, да премислят тия неща и поне нататък да не продължават по този начин.